запишваме 10 лева, 810 лева. От бащата и от майката. 820. И 10 стотинки. 820 и 30 стотинки. Живи и здрави! Значи общата сума от майката и бащата 1000 лева. 1000 лева. 820 Айде така да бъде. 820 лева и 30 стотинки. От майката и бащата. Няма кетка на масица, няма кетка на тъй. Сега, един човек, или майката или бащата трябва да дойде при мене. Да кажи хората. О, бабаси, ще дойдечки си. Гядо не майко съм, гядо не. Момента ги не баке, може маса да пише лева. Много да вас. Молете те, аз сандали от тук. Айде, сандали да. Айде, брат. Леле, готови ли си? Дай да посрещам Лелета. Ало, Гайда. Дай малко лета, ако обичаш. Гайда. Айде да видим какво има, какво няма от оключена сега. 10 20 30 40 50. Кючек иска Лелета. За 50 лева Букадар. Давай нагоре 60. Ако иска повече музика... 70 80 90 100. Дай кюче. Ay paypisan kardeş öyle yapar. Çok günah. Bak ne derim ha. İzlage yapıyoruz benim Germanya'nın içinde mi? Yazdık hani Germanya'da. 110 Germanya'nın şeyde kriş parça. 120 130 140 140 190 200 лева. Tamam, sağ ol. От гледата от утре към 200 лева.
Am burada bunca otogalerim var ya. Kurtar beni. Haydi küçük olayım. Даже два автосалона има. Лелето от Утърган, благодарим. Çakır. Alo. Gençlere ömür boyu mutluluklar dilerim. Biri yastıkta kocasınlar inşallah. Bize de bir sürü torun versinler. Hayrola gel Leyla mecbur. Çok da aşk olsun. Aşk olsun. Aşk olsun. Жива и здрава да е Лелята. Значи тя иска да има много деца. Много деца, но внуци да се радват хората. Сега, да дойде брата на младоженица. Кой е? Агента. Ева! Слави Кривонов. Само, че този е висок ти си. Добре. Брата на младоженица, скъпи приятели, той момче има много голяма заможност в голямото общество. Първи приятел на Слави Кривонов. Къде нашия приятел? Виж, този ден беше там, този е таланта на България, така стих беше. Първи коридор. Сериозно? Той предтъргал, Москви беше там, така стих. Сега, давай, дъжда идва, давай, брат ми. Давай, асистентката е до мене. Дай да видим какво има тук. От брата на младоженица. Обратно върви. От 90, 110, 130, 150. 130 кинта от брата на младоженца. Благодарим. Хайде ги масика. Едно, две, три, четири, пет. Нагласи на младоженца, тук да приведе. Приведе. Гимнастика, ще правим сега. Гимнастика, ще правим сега. Гимнастика, ще правим сега. Гимнастика, ще правим сега. Едно, цъкица, две, цъкица, три, цъкица, четири, цъкица, пет, цъкица, шест, цъкица, седем, осем. Звуки за тебе и тебе, тебе и тебе. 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 Кърпак, парихолата, кърпак. Яко ме хвата, кърпак. Парихолата, кърпак. Яко ме хвата, кърпак. Парихолата, кърпак. Яко ме хвата, кърпак. Парихолата, кърпак. Яко ме хвата. Що на младоженца? На брата на младоженица. Той дарява 150 лева. Шаширдън. Ти кой си, брат? Най-лудия приятел на младоженика. Най-лудия приятел на младоженика? Как се казваш? Дани. Камерата снима. Кивора. 10, 20, 30, 40, 50. От Данито. Най-лудия приятел на младоженика. 50 лева. Живи и здрав. Същото бърче. Живее ми се! Много се живее! Живее ми се! И на мене се живее! Живее ми се! Много се живее! Пари! Пари! Живи! И кока! Пари! Пари! Живи! И кока! Живее ми се! Много се живее! Живее ми се! Много се живее! Живее ми се! Много се живее! Пари!
малка. Браво, браво. Остата. Ти ли си, нали? Остата ма цялата. Кой си? Другия приятел. И ти ли си, Луба? Браво, не са луби приятели на младоженица. Името? От Митю, от приятеля на младоженика. 50 лева. Също любърче. Живеем се! Да ми се живее! Живеем се! И да ми се живее! Живеем се! Да ми се живее! Пари! Пари! Жени! И жони! Пари! Пари! Жени! И жони! Живеем се! Да ми се живее! Живеем се! И да ми се живее! Живеем се! Да ми се живее! Пари! Пари! Жени! Пари! Пари! И Джони. Дичо! А кого не му се живи? Така, с мълчано приключихме. Почваме страната на булката. Значи голямата леля. Леля, леля, на булката лелята. Айде! Come here, come here! Жулио! Реган! Покази себе врат музика. Врат. Арарос. Кой дойде? Мале, кой дойде? Давай, пачката! Мале! Чакай се, тук има голяма болна. Давай, брат ми! Може ли да броиш? 20, 40, 60, 80, 100! Пускай Жамайка. Айде да се не гледаш. Франция, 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 Франция. Айде, браткиш. Сега ти. Пак сте заедно. Добре. 100, 120, 140, 160, 180, 200 лева. Супер. Давай, кажи. Браво на оркестъра! Казах ми 200. Айде, моите момиче. 220, 240, 260, 280, 300 лева!
От Гюлзар. От Гюлшен. От Гюлшен и семейство. Гимнастика. Гимнастика! Ще правим сега! Гимнастика! Ще правим сега! Гимнастика! Ще правим сега! Гимнастика! Ще правим сега! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 и ръкица, гица! И ръкица, гица! И ръкица, гица! Гица, гица! Ръкица, гица! Ръкица, гица! Ръкица, гица! Гица, гица! Гимнастика! Ще правим сега! Гимнастика! Ще правим сега! Гимнастика! Ще правим сега! 300 лева каза ли? 320. 340.